Не е вярно, че България плаща повече като членски внос на Европейския съюз, отколкото получава. Българската вноска на глава от населението е най-ниската в Съюза. Членството в Европейския съюз струва на всеки българин 120 евро или 240 лева годишно. Това прави 20 лева на месец. За сметка на това, на всеки български гражданин се падат средно по 62 лева месечно или 3 пъти повече средства от европейския бюджет. За 15 години членство в Европейския съюз България е получила близо 40 милиарда лева, а е внесла в общия европейски бюджет по-малко от 14 милиарда лева. България е сред държавите с висока усвояемост на европейските фондове. Средствата, получени от Европейския съюз, са средно около 4% от българския брутен вътрешен продукт. Това е приблизително колкото средствата, отделени от България годишно за образование и над 2 пъти повече от разходите на България за отбрана. Между 2008 и 2020 година средствата от Европейския съюз са финансирали близо 43% от всички дългосрочни капиталови разходи на правителството. С тези средства се изграждат и модернизират пътищата и транспорта, водоснабдяването, училищата и градската среда. Подпомагат се икономиката, селското стопанство, образованието и науката. Ползите от европейските средства обаче са далеч по-всеобхватни и не могат да се обяснят с простата сметка дал-получил. Благодарение на еврофондовете са нараснали заетостта, износа, инвестициите, потреблението. Благодарение на европейските средства за последните 7 години средната заплата у нас е нараснала с 16%. Благосъстоянието на българите е нараснало 4,5 пъти спрямо 2000 година. Това се дължи предимно на двукратния скок на износа на стоки и услуги, основно към Европейския съюз. Членството в Европейския съюз носи ползи, които не могат да се измерят количествено, но се усещат от гражданите в ежедневието. Свободното движение, безопасността на храните, потребителската защита, доверието на инвеститорите.